Жоро, как е зад волана на първия SUV на Jaguar, който тестваме в момента? Все едно не съм зад волана на SUV. Кара се много леко като кола. Като спортен автомобил, нали? Той е доста огромен като габарити, масата му започва от 1600 кг, защото конструкцията му 80% алуминий и е невероятно лек. Той е най-лекия в сегмента, което по тези завои в пътя между Сандански и Гоце Делчев се усеща чудесно. Кара се като лека кола, има спортно поведение на пътя. 4x4 системата му, за която са помагали при разработването легендите от Land Rover. Акцентът е основно към задното предаване, за да имат ягуарското спортно поведение. А завоите наистина са страхотни, много остри. Завоите са страшни и са страшен кеф. И аз усещам, че наистина сме в някакъв лек спортен автомобил. А всъщност караме най-слабия двигател, дизелов, 2 литров с 180 коня, което за такава огромна кола не е нищо, но той е достатъчно пъргав. Благодарение може би на 450 Нм въртящ момент и прекрасния 8-степен